ni strahovo. Ne, te letijo ptica. Strahovali se tiš ven. Ne, leče mi se na orel. O, viš me to, kad je te vrle. Птицата е може не излезне. Птиците от дупките. Е, тия малките птици те са влезнали да идат покрай лешоядите. Виж, че дърпат там от тяхното ядо. Знам. Да, не, едно колко. Птиците могат не излезнат от дупките. Не, не са от градината. Те виж, че ето излиза. Те просто са влязат. Крадат от яденето на лешоядата. Защото се гледат. Даже имат и майра. Откъде влизат? Откъде влизат? Нали няма вход?